важно е да запишем за аналите. Съжаление, тези разговори ще бъдат още по-ефективни. И така, днес съм много доволен, защото ще направим един разговор с много, не само интересен, но рядко позитивен човек, който аз съм виждал. Вчера също си говорихме с позитивен човек, Данчо Йорданов, но днес така ще си говорим с Емил Юнидов, който в 99,9% от времето, което сме се виждали, да съм го виждал по снимки, винаги е много усмихнат. Е много позитивен, така че за всички хора, първо здравейте на всички, които ще ни гледате на живо, тези, които ще ни гледате на запис и тези, които ще четете този материал. За начало, както винаги, всеки, който не се познава лично или не познава Емил, ще оставя възможността на теб да се представиш. Здравей, Емил, радвам се да се видим. Моля, представи се за нашата аудитория. Здравей, Пламене. Аз се казвам Емил Юнидов и съм собственик на компания, която се занимава с застраховане вече 22-3 години. Името на моя бранд е Unistate Broker. Ние сме сертифициран застрахователен брокер от Комисията по финансов надзор и всъщност се стараем да предлагаме застрахователните продукти на всички лицензирани застрахователни компании в България по един такъв достъпен за хората начин, защото всъщност застраховането е един необятен процес и всъщност се оказва, че хората трябва да им се обръща доста внимание, за да могат да им се казват скритите ползи, с теб сме си говорили, подводните камъни и така ние се стараем да им даваме една различна гледна точка и да избират възможно най-доброто решение, когато става въпрос за техните застраховки. Добре, сега като говорим за застраховки, ние с теб сме си говорили няколко пъти на тема чисто процентно колко българи се правят застраховки в България и чисто спрямо това чисто процентно колко чужденци се правят застраховки в техните държави. Сега това е много общо казано, чужденци, говорим за Европейския съюз основно, да речем и Щатите. И аз искам да отидем малко първо в една друга посока, преди да влезем в някаква конкретика. И посоката е, естествено, нашата народопсихология и на каква посока тя не лашка. Но ако сега ти задам въпроса, аз съм 6-годишно момче и ти трябва да ми обясниш какво е застраховката. Как ще ми го обясниш като на дете? Като на дете ще се постарая да ти го кажа последният начин. Хубаво е да застраховаш автомобила си или имуществото си или дори себе си срещу неблагоприятни събития, неща, от които не зависят от теб. Да речеме, паркираш си автомобила долу пред блока, пада една ледена висулка и ти прави ето такава дупка на предния капак. Това може да го избегнеш, като си изключиш застраховка автокаско. Или в тия ледени времена паркирал си автомобила, колата на другия подхлъзва, защото вънка е наистина минус 9 градуса и е много хлъзгаво, удряте и всъщност вместо да трябва да бръкнеш джоба да си отремонтираш автомобила, това може да го свърши и друг. Може да го плати застрахователя. Така бих се опитал да го обясня на едно дете. Добре, и следващия ми въпрос е, мисля, много логичен. Значи, себе си, колата си, имота си. В какъв ред? Ако реша и трите, в какъв ред, кое първо трябва, второ и трето? В България това е много объркана тема и аз много често я коментирам. В България българина застрахова първо автомобила си. Колкото и да е абсурдно и парадоксално, това е абсолютен факт. Имотите, по последна статистика, едва 8% от всички имоти имат застраховка имущество, като забележи голяма част от тези застраховки са в полза на банка, което означава, че банката изисква сключването на застраховката. Тоест, това не е решение на застрахования, че има нужда от този продукт. Тоест, той е принуден по един начин. Което означава, че ние притежаваме едни автомобили, които са с пъти
по-ефтини от имотите ни, но въпреки това ние застраховаме тях, не застраховаме имотите си. А за застраховката живот там нещата са още по-страшни. Там, нали, за разлика от Европа и въобще от цял свят, където животозастраховането е супер развито и всеки да първо да застрахова себе си, което всъщност е най-важното, в България просто при нас нещата седат коренно различно от останалия свят. Не знам дали е за добре или за лошо, но фактите са такива. Нямам идея и аз. Значи ние така в нашето семейство мога да се отдъхна до някъде, защото ние избрахме да застраховаме първо нас, нали, след това автомобила. Точно така, да. Най-малкото. Естествено, нали, това ти не го знаеш, но къщата, в която живеем, има застраховка. Скоро дори се възползвахме от нея, защото имаше причини за това, поради атмосферните условия, но въпросът е, нали, по-глобален. Да кажем, ако ние сме най-важните, трябва да почнем от нас, нали? Естествено, ако ние нямаме здраве, ако нямаме живот, всичко нататък изобщо заминава. Тоест, трябва да започнем от нас. След това, нали, кое е следващото да кажем, потенциално застрашено нещо е движимото ни имущество. Това е по моята логика. Ти ще кажеш дали съм прав. Нали, автомобила. И след това вече идва имота, който ние си говорихме вчера на последните няколко месеца, така прочетах няколко материала, ми попаднах, аз не гледам новини, но в интернет пространството имаше информации за това как те са на пръв поглед абсурдни неща, нали? Но някакъв камион, който просто си карал по пътя, изведнъж излязал от пътя и влязал в някаква къща. Буквално, в смисъл, буквално влиза в някаква къща. Преди няколко години някакъв буквално панел, стена на блок, беше паднал на земята и беше смачкал някакви коли. Разбираш ли, някакви пожари? Разбира се, той има много абсурдни ситуации, не само такива, които изреждаш, колко, ако върнем малко назад в миналото, колко бедствени ситуации, колко къщи се наводняват и хората няма къде да живеят, при положение, че това, което не казах е, че застраховката и имущество е с пъти по-ефтина на годишна база от, да речем, автокаско. Тя е дори по-ефтина и от една гражданска отговорност. Така ли? Въпреки това, разбира се, и въпреки, има къщи по селата, къщи, които струват по 30 000 лева, те могат да имат полици, които да ги обезщетят, които да са с годишна премия 5-60 лева, което, ако го разделим на 365 лева дни в годината, каква сума ще получим за застраховката? Но в крайна краща, като се случи бедствието, те няма да чакат на държавата нещо да им се случи, а ще отидеш, ще заведеш щета, застрахователя ще плати и те ще бъдат обезщетени, ще има къде да живеят. Добре, това, за което говориш в момента, нали, то ми се струва сега малко абсурдно. Как така 50-60 лева на година и едва 8% застраховат имота, при положение, че банката ги кара? Защото то няма. И къде е логиката в цялото нещо? Логика няма. Аз много съм си говорил и с колеги от гилдията с години, че ако имам някакви правомощия, аз бих направил застраховка домашно имущество задължително точно по същия начин, какъвто и гражданската отговорност. Защото всъщност това не смятам, че ще утежни бюджета на което и да е семейство, колкото на мен ми е ясно, че в провинцията хората живеят и по-бедно и че там всеки лев е важен, това съм съгласен, но в края на краищата сключването на такъв тип застраховка с премията, която говориме, би дала шанс да мога да оцелееш в един кризисен момент. Защото много хора нямат този късмет. И събират и това би могло да се регламентира и от държавата по някакъв начин, но явно не са стигнали до там. Явно не мислят всички като мен и мои колеги, които сме си го говорили това нещо. Да, за мен е много важно, беше много важно, когато се включихте в списанието, по простата причина, че това, което, нали, ние предстои да правим заедно с теб, е точно да образоваме, нали, не от гледна точка като учители, а ти да даваш полезна информация, за да точно е такава, нали, годишна застраховка на стойност 50-60 лева. Това съм сигурен, че много хора не са го знаели. Най-вероятно.
Не. И, Най-вероятно. да, и когато ти се случи нещо, сега има специфики, но когато се случи нещо, това важи ли толкова и за апартаментите, колкото за къщите? Защото къщите са потенциално по-застрашени от апартаментите, нали, в някаква степен. Сега, имуществото е застраховка, която е хубаво да й отделиме специално време, защото е много обятна. Има много опции. Една полица на един апартамент може да струва и 300 лева, но може да струва и 70. Зависи какво искаш да носи застрахователя като отговорност. Зависи какви суми сложиш, какви рискове, каква техника имаш вътре. Просто много е относително това, което искаш от полицата и то съответно, нали, влияе и на премията. Добре, значи аз тези въпроси ги задам, защото предварително, нали, аз като казах, че ще говорим някакви хора, които нали, питаха, сега имат и така, имат много въпроси, но обещавам на всички, че следващия ни разговор през февруари месец, който ще бъде през февруари месец, най-вероятно на същата дата. Но пак ще го потвърдим. Следващия разговор ще го посветим изцяло на тези застраховки на недвижимо имущество, за да може да внесем яснота какво точно се случва, как се случва и кой може да се възползва и какво може да му донесе това. Съгласен? Да, мисля, че би било добре да го направим, защото темата е обширна и е хубаво да запознаем аудиторията с цялостната специфика, какво покрива застраховката, какво може да струва, как може да се плаща, защото и това е важно. Да, защото днес в принцип сме подготвили друга тема, която е не по-малко интересна, но със сигурност това очевидно породи много интерес, за това ще го направим и смятам, че бъде много, не само интересно, но и много полезно. Сега аз естествено малко по-общи неща, не искам да те вкарвам в някаква в такъв режим, нали, на пророк, но все пак какви са ти, има ли, според теб след COVID, ще има ли промяна в нагласите въобще за сферата на застраховките и какво е твоето очакване за 2022? COVID нанесе със сигурност много промени и продължават да се променят нещата в застраховането. Първо, много бързо стана дигитализацията на някои от процесите. Имам предвид чисто завеждане на щети, на автомобилни щети по автокаско, нали, то вече става изцяло дигитално и онлайн може да се случат нещата. Другото нещо е, че всички застрахователни компании и застрахователни брокери започват да обръщат внимание на онлайн позиционирането си и на продажбата на застраховките пак изцяло онлайн, защото има продукти, които могат да бъдат сключени без физическо посещение на офис. Mm-hmm. Разбира се, тук аз отварям една голяма скоба, защото застрахователната култура на българина не е висока и това крие своите рискове. Ако ти се довериш да сключиш някаква полица онлайн, не знам, плащайки я, дали знаеш всъщност какво купуваш. Защото аз винаги съм на мнение, че преди да избереш застрахователна компания, трябва да си избереш застрахователен брокер, да му зададеш десетки въпроси, за да знаеш всъщност ти като купиш конкретния продукт, какво купуваш. И когато дойде неприятното събитие, какво правиш. Нали? Защото лесно е да имаш задължителна застраховка, купуваш си застраховката, окей. И ако стане нещо, какво правим? Към кой се обръщаш? Какво се случва? Затова ние, застрахователните брокери, сме всъщност едни консултанти, които можем да кажем не само позитивите на застрахователния продукт, които се рекламират по всички афиши, а да кажем и с какво трябва да внимаваме, къде е тънкия момент и как да се случат нещата, така че ако имаме нужда да получим адекватно застрахователно обезщетение. Значи първото ви прави консултанти, второто до голяма степен ви прави гаранти. Абсолютно гаранти. Значи ти, идвайки да се застраховаш при мене, ако имаш някакъв проблем, ти ще търсиш мен и моя екип. Ти няма да търсиш застрахователя, защото всъщност на база на разговорите ни, аз съм те убедил в нещо, че е правилно и ти след като се е случило дадено събитие, ти ще търсиш мене да получиш това, което сме се разбрали, не е ли така? Абсолютно. И повечето хора обичат да работят с хора, не с институции.
за да има някой, който да отидеш, да посочиш с пръст, да кажеш ти, или ти можеш да ми свършиш работа, не ти си човека, който... Така че, относно COVID, че малко се отплеснах, но дигитализацията е нещо хубаво, но то трябва да бъде от страна на крайния потребител. Трябва много внимателно да, дори и онлайн да го правят, много внимателно да избират с кой го правят, защото дори и да го купят онлайн, да знаят към кой да се обърнат при евентуален проблем. Иначе, какво очаквам за 22-а? Колкото и да е странно, ръстовете на моя бранд през последните 2 ковидни години е най-голям от както работя. Даже, понеже сега подготвяме и годишните справки към КФН, предполагам, че ръста, който сме реализирали през миналата година, ще надхвърля 1,5 милиона като абсолютна сума, което е един много голям ръст на фона на цялостната криза, която е. Били ли? Само да попитам един бърз въпрос. Да, сигурно 70% от общия ми премиен приход е автомобилно застраховане. Кое е на второ място? На второ място работиме много отговорности, работиме гаранции, пътуванията сега малко намаляха вследствие на COVID-а, хората спряха да пътуват, но ние също много натискаме и много се опитваме да го развиваме въпросното имущество, защото знаем, че това е продукт, който е много важен. Има един продукт, който също е хубаво да отделиме някой път специално внимание. Това е един продукт без докторс, който сега е с различно име, но така е известен на повечето хора, който е индивидуално за нас хората и който те застрахова от най-тежките заболявания и ти дава шанс, наистина, ако те диагностицират, да отидеш в която искаш точка на света да се лекуваш. Но това са все продукти, които е хубаво да им обърнем специално внимание с отделно интервю. Това със сигурност е продукт, последния, за който говориш. Аз не го познавам под това име, познавам го под друго име. Лечение без граници, може би. Да, но той е изключително, според мен е изключително важен, защото така е. Ще му отворим едно интервю за него, но нека да кажа защо. Много пъти през годините, тъй като през годините съм бил публично лице и по един или друг начин хора са свързали с мен или организации да популяризираме някакви каузи за някакви деца, хора, които им предстоят операции, живот спасяващи или пък някакви, които са много сериозни, които струват по 700 хиляди, по 300 хиляди долара в Америка или в Турция или в не знам къде, Израел и така нататък да се правят. И всички тези хора, повечето събират пари от кампании, надяват се на доброто в хората. Няма лошо в това да има кампании, но ние, мисля, че е време, това е нещо като мой вътрешен призив, който към всички хора мога да отправя. Мисля, че е време да започнем сами да се грижим за себе си, когато дойде, не дай се Боже да дойде, дано никога да не дойде такъв момент, но ако дойде такъв момент, ние да можем без това притеснение откъде ще намеря парите, просто да отидем и да се погрижим по най-добрия начин за себе си, защото ако ние не можем да се грижим за себе си, не можем да се грижим за никой. Точно така. Да. Това със сигурност ще го изговорим на едно отделно интервю, може би март, ще направим програмата. Но сега ти спомена нещо много важно, което на мен ме направи впечатление. Ти казваш, за да си направиш най-добрата застраховка, най-удачната за теб застраховка, трябва първо да намериш подходящия брокер, на който да зададеш хиляди въпроси. Точно така е, защото застраховането не е процес, който се случва на парче. Аз винаги съм го казвал, ако искаш да си изключиш някаква гражданска, след една седмица каско, след това имущество, много по-добрият вариант е да седнеш, да изкоментираш вариантите, да се направи пакетна цена, защото като изключиш едното на едно място, другото на друго място, третото на трето място, първо цената няма да ти е оптимална със сигурност. Второ, когато, да речем, ги направиш в една компания и има дори някакъв казус, можеш да отидеш на база на това, че
цялото ти портфолио е в този застраховател, може да отидеш и да кажеш, абе вижте, всичките ми застраховки са тук, да, дори да съм направил някаква грешка, нали? Това се гледа с добро око от страна на застрахователя. Така че много по-важно е да знаем намеренията на застрахования в дългосрочен план. Не е казано, че трябва да се случат днес застраховките, но като знаем намеренията, ние знаем в какъв път да вървим и как да ги направим. Как се намираш този брокер, за който ти говориш? Защото повечето хора имат, може би е субективно това мнение, но ще го кажа. Повечето хора отиват на следващото най-лесно нещо, т.е. най-лесната локация. Той ми е тук до вратата, до входа. В смисъл ще отида там, защото е най-лесно. Да, но това е грешно. Смятам, че всеки интелигентен човек с разговор от не повече от 5 минутки може да прецени хората срещу него, професионалисти ли са, разбират ли от работата. Това е усещане, като да ходиш на доктор, сигурно. Не знам, но истината е в това, че за да отидеш при брокер, ти трябва да му се довериш. Т.е. трябва да се харесате. И истината е, че да правиш бизнес с някой, ти трябва да се харесваш. Ако аз и ти не се харесваме, колкото и да сме големи професионалисти, ние бизнес няма да можем да направим, защото ние не се харесваме. Не е ли така? Или няма да е дългосрочно, да. Ще е да кажем нещо моментно. Така че тук няма правилен начин. Просто е въпрос на някакво усещане, да усетиш хората, че си разбират от работата. Препоръки, може би, също. Най-вероятно, да. Препоръки. Защото всъщност това и моя бизнес се гради процентно, не знам, но съм сигурен, че над 80% моят бизнес се гради на удовлетвореността на клиенти, които са ми с години. Тоест над 80% от портфолиото са ми клиенти от 20 години. Което трябва да означава, че те са ми се доверили и аз съм си свършил работата, защото за 20 години само на доверие, нали, явно и аз. И само на харесване, да? Само на харесване също не става. Деца вика, този брак няма бъдеще. Да. Добре, и сега да се ориентираме към завършване, но преди да се ориентираме към завършване, имам един въпрос относно един термин. Знам, че ще ми кажеш дали го изговарям правилно, но какво е бонус-малус? Правилно ли го изговорих? Точно, правилно го изговори. Бонус-малус, сега ще се опитам да го обясня пак, така че да го разберат всички хора. Това е една система, която трябва да влезе в сила през средата на лятото в България, по която най-общо казано, шофьорите, които карат внимателно и не предизвикват ПТП-та, ще плащат по-ниска цена на своята гражданска отговорност. И точно обратно ще се случва с тези, които постоянно са в нарушения и правят ПТП-та. Те ще трябва да бъркат надълбоко в джобовете си, да си плащат. Най-общо казано е това. Тенденцията от света е, че те се разграфяват се на групи. И при изтичане на полицата, в зависимост от това дали през годината си имал щети или нямал, ти се увеличава или намалява с 5% цената на застраховката. Тоест, ако ти всяка година си щетим, всяка година ще ти се завишава премията на полицата и може да плащаш и 1000 и 1500 лева за гражданска. Ако обаче си внимателен шофьор, може да плащаш и 200 лева за гражданска. Това е най-лесно обяснено какво е бонус-малус. Дали обаче ще влезне и с какви условия ще се случи, защото ние това си го говорим от няколко години, че трябва да бъде факт. В момента ценообразуването на гражданската отговорност е по няколко критерия. Първо, кубатурата на автомобила, второ, възрастта на водача и трето, има един въпрос, имате ли вина през последните 5 години, на който всички казват нямам. Но това никой не го проверява. Нали, в момента ценообразуването на гражданската отговорност в България е абсолютно парадоксално и нереално. Затова аз лично изключително много се надявам, защото аз съм отговорен шофьор и искам моята застраховка като ползвател да бъде такава, каквато аз като отговорен шофьор, да не плащам застраховка, която тя не се ценообразува на база на моите качества като шофьор по никакъв начин. Ами да, защото ти дори да си внимателен шофьор,
някой невнимателен шофьор да те удари, нали, застраховката ще поеме, нали, разходите, обаче това е време, неудобство, пътна помощ, чакаш автомобила в сервиза да влезе, да излезе. Пък сервиза как са го направили, това е това е много по-дълбока тема вече, нали, която даже не е с тебе разговор. Да. И оттам нататък аз съм много съгласен. Не знам, аз не бях чувал. Много съм съгласен за това нещо, защото това ще реши един фундаментален спор в нали, меката на философията Фейсбук. Защото там по групи и паланки има голям спор винаги за хора, които аз лично също съм наблюдавал такива неща. Хора, които правят снимки докато карат с 200, примерно, на пътя, нали, снимат с телефона. Да. Много има такива. Това е много голямо геройство и аз смятам, че ако има такова голямо геройство и нали, ти трябва да можеш да си го плащаш това геройство, защото в някакъв момент в някакъв момент аз в България много малко места мога да се сетя, на които мога да карам спокойно с 200 и да снимам с телефон. Нали, прав път. Да, аз не се сещам и за такива, ако трябва да съм честен. Да, чак толкова спокойни. Чак толкова спокойни, да, защото винаги може да излезе един, не искам да обиждам марката по никакъв начин, но Volkswagen Golf 2, примерно, от 94-та или коя година, да излезе да преварва с 100 км един камион, който кара с 90 км. И ти с 200 км никакъв шанс нямаш да направиш каквото да било. Но това са други теми. Нали? Ние звучим малко скучно, така говорейки, но аз смятам, че скучното спасява животи обикновено. И съм много съгласен, не бях чул за този бонус към гражданската застраховка и смятам, че е много полезен и трябва да се въведе задължително. Всички очакваме с нетърпение да видим какво ще решат колегите от КФН и да се надяваме да стане факт тази година. Това означава актуализация на застраховката, не просто колко пари е, толкова е, колкото е било миналата година. Така. Това означава реално ценообразуването да става конкретно за всеки един застрахован. Това означава. Спрямо думичката отговорност, каквото всъщност е. Точно така е. Това означава, че трябва да се вържат системите на КАТ, на КФН и на застрахователи. Има вече изградена такава мрежа, нали, реално цената вече, данните се вадат от КФН и от КАТ. Нали, това е работещо вече, но реално самото ценообразуване на полицата не се случва по начина, по който има идея да се случи. Да се надяваме, че от тази година ще има решение в тази посока. Да, и вече като финал, нали, нещо модерно да кажа, тогава, когато се въведе, ще може всеки сам да си преценя, нали, как да кара. Естествено. Така наречения модерен лак на последните 2 години. Добре, Емо, много ти благодаря, много полезен разговор. Наистина научих нещо, което ми е важно да се случи, ще следя, както има една дума. Това, което правим всеки път в края на разговора е естествено, по принцип да отправяте послания, но аз така ще провокирам да отправиш призив към хората на живо, хората на запис и хората в списанието, които ще прочитат. Призив. В началото на годината аз първо искам да им пожелая да са много здрави, защото всъщност всички разбрахме, че най-важното ни е здравето. Бъдете отговорни към всичко, което правите и аз съм сигурен, че успехите няма да закъснеят. Супер! Благодаря ти много за това включване. Благодаря на всички, които гледахте, които ще гледате на живо, на нашите читатели и съвсем скоро ще се видим пак, нали? Естествено. Чао на всички. Хубав ден и успех и на теб. Всичко добро.